Новият Range Rover също беше доработен от специалиста на Мансори. И тук са монтирани нови предна и задна брони, решетка пред радиатора, калници, прагове, капак над двигателя, спойлер на покрива и корпуса на страничните огледала, изработени от карбон. Върху 23-цоловите колани Y-джанти са монтирани гуми с размери 295 на 35. Интериорът се изработва по желание на клиента от финна кожа и апликации от тиково дърво и махагон. Фуланът е нов. Вратите и праговете имат вградено осветление. След монтиране на нова управляваща електроника и на нова по-освободена изпускателна система, максималната мощност е увеличена до 600 конски сили, а максималният въртящ момент до 750 Нм.